Честит празник! Добре дошли на този светъл и обичан ден, защото народът е казал: Велик ден – голям празник, Гергьов ден – още по-голям. Гергьов ден е символ на новото начало, на пролетта, на надеждата и силата. Празник, който ни събира и ни кара да се усмихнем, да се хванем за ръцете и да бъдем заедно. Сега дано да сте си обули удобните обувки и да сте си взели доброто настроение, защото оркестър Габрово ни е подготвил една богата и пъстра фолклорна програма и ни канят да се хванем за хорото. Нека празникът да започне сега. Честит празник! Together
Благодарим ви, оркестър Габрово. С солист Таня Соколова. И диригент на оркестъра Николай Венков.